Здравейте! В това видео ще ви покажа по най-лесен начин как да направите ето този череп. За целта ни е необходима една бяла основа. Блокирам си целия нокът. След 30 секунди в лампата аз ще го матирам целия, за да може по-лесно върху него с молив да си нарисувам очертанията, къде ще ми се намира черепа. И ето сега за 30 секунди, вече матирания нокът, виждате как с молива ще си разпределя къде ми е центъра на черепа, къде са му очите, носа и челюстта. Чертавам си ги грубо. Оформям челюстта, горната с скулите и с черна гел боя. Ще поработим сега върху него. Много внимателно трябва да видим кои са ни най-спъкналите части на черепа. И това са вещите, частта над очите, носа, само горната част. Не се притеснявайте дори да се разтече, така ли, че втория път ще повторим, за да наблегнем на изпъкналите. Оформяме скулите също само в края. За зъби ще си направим няколко линийки отдолу нагоре. Виждате как се образуват горе-долу триъгълни. И пак за 30 секунди си полимеризираме в лампата. Пак с черната гел боя наблягаме на най-спъкналите части. Пак казвам над очите, може даже и целите леко да ги очертаете. Това ще създаде един много лек праг, когато вече лакираме целия нокът в бяло. Скулите, носа, на зъбите по една точица. Лекичко може да прелеете. Има една плавна граница. Така, 30 секунди в лампата. И вече сме готови с бяла гел боя. Моята е с нелепкав слой. Много улеснява работата. С една по-дебела четка си оцветяваме целия нокът, като наблягаме на частите, които са изпъкнали, и там, където има празнина, трябва да я запълним хубаво, за да бъде гладко навсякъде. Гледайте много да не напластявате, изцежите си четката. Ако искате, може хубаво целия да го покриете. И после просто само да изцеждате. Ето така. Това е от първия път. Ако желаете, може и втори път да го направите, за да омекотите тези резки граници. Аз си го обръщам надолу, за да може гел боята да се стече равно по нокъта и да се концентрира повече по средата. Да се разлее хубаво навсякъде. Полимеризирам 30 секунди и продължавам с втория слой.
Пак по същия начин гледате да е много гладко, навсякъде да има покритие. И така, нашата декорация е вече готова. Много бързо и лесно се получи този череп за Хелуин. Надявам се, ви е харесал. До скоро!